тук е толкова странно, обаче много интересно, не се хлъзга изобщо. Че не се излюскам, как приказвам, че не се хлъзга. Тянче по-бавничко, ти си пъргава, аз съм дървеч. Татянче, а чуваш ли? И отдавай, оттам се качихме, от другата страна. Тук си мислех, че е хлъзгаво, а много интересно, не е хлъзгаво. Китаец с два фотоапарата, отдея ме снима как лежах аз. Е в този поток, тук където... Не, той е там, върви една рекичка. Си бях легнал, този китаец ме снима.